Здравейте, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст с нашата серия Интервюта, в които говорим с учени и специалисти от серия Различни сфери. С тях се опитаме да влезем в дълбочина в теми от света на науката и технологиите и съответно тяхното място в нашата информационна диета. Ако вече сте слушали наши епизоди, знаете, че подхващаме много и доста различни теми. А, като например, поредицата ни с Виктор Данчев, която е с фокус физика а, или примерно теорията за възникване на съзнанието с Джеймс Кук, едно от доста яките ми между епизодчета през последната година. А, като цяло ние от Рацио комуникираме наука под серия различни форми, вече близо 11 години. Като това го правим чрез събития, видеа, подкасти и прочие съдържание, като например това в момента днешният ни епизод е част от нашата поредица за Data Science тематика, изкуствен интелект и прочее. Това е част от темата на месец януари. И, и днес мой гост ще бъде Серги Сергиев. Той е основател на Data Science Society, има над 14 години опит в сферата на Data Science, машинно обучение, изкуствен интелект и практическото им приложение в електронната търговия, ритейл и финанси разностранна развита личност. Сергий е работил в компании като Experian, Ingram Micro и се занимава с серия 5 приемачески начинания. С него споделяме идеята, че науката трябва да бъде достъпна и да се споделя от специалисти. Заради това той е ментор в Софийския университет, в Техническия университет и съответно бе така добър да си отдели време да поговорим с него за темата ни днес. Дами и господа, Сергий Сергиев хората, които искат нали, това да ги гложди, че нещо не е както трябва или им е интересно как работи нещо и т.н. Това си е незажително профил на човек, който просто се интересува от тематиката. Да, бе, да, може би аз съм прекалено, да. В смисъл, че аз примерно на, на ден се заделям по час да чета нови неща, да гледам, защото този момент да. се развива, нали не? Не е да гледам във Facebook да. чат GPT. Да, а, да. е от Декодер. Какъв е този декодер? Как да, работи? Какво да. работи? Нали, от това. Как са го надали на тренирали? какво може сбърка, какво, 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 какво да се сбърка? Какви проблеми решава? Има ли по-добри? Мислиш, че ще ни залеят с фейк статии научни, кои са писани от някакъв по-специализиран вариант на GPT-3. Ами, то реално, то ще GPT-2 като излезе преди две години. М -м. Аз по едно време щях да си генерирам, за да си генерирам трафик на сайта, ще да си пускам статии, нали, които, контент, който mm. имам и той доста чита. В смисъл, пускаш му и горе-долу го преглеждаш и изглежда окей, okay, нали, отдолу с дисклейма. Mm -hmm. А със сигурност ще има, но той има и други, които следят обратното. Според мене, си се променя начина по който почваме да възприемаме информацията. Mm. Аз гледам един от колегите човек, той а, блокирали са му чат GPT и казва, оф, аз съм забрал как се търсиш в Google. <сълт> а, и, и, ми се оплаква, че гледал сега YouTube някакво видео. Нали? Някакво... Да, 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 да а, супер бавно. ами той свикнал, пиши и то томбъл... му от отговор. От, даже по някой път пише да, му пляска кода и той само го слага и го доуправя. И някакво... И аз към, чакай, човек, това е... Няма да. месец, нали? си просто за... Ето е, там какво е смъртта на есето, на нали? нея Смисъл, много от нещата, които изискват малко по свободна форма на писане от непрофесионалисти, подозирам, че там ще ша... умре вечна смърт. смисъл, успех, ти да си учител, примерно, и ти подадат есе, писано на това нещо, отдалече с някакъв окей промпт. какво ще направиш? Ами, е, той, да, в смисъл въпросният е младеж, но и той, понеже че пише PHD и почна, и, нали, си генерира текст и вика, има си за плагиатство, софтуер винага го хваща, mm -hmm. обаче сега има и други, които са написали, който не ги хваща, нали, в смисъл по някакъв начин да ги софистирали, суфистира, какво mm -hmm. там прави, и вика, и няма проблеми, някакво. И аз, примерно, му дам, имаше една обикновена mm -hmm. задача, той въобще не ме разбира, в смисъл. И нали, трябваше втори път, трети път. Нали, просто да, да. Искам да прочете нещо конкретно и да го разбия. Да. Нали, на подсъставни части някакво, а не питаш чат GPT как да реша тази задача и то му дава решение. Да, той, той Дос няма контекста за решението. Това да. не да. знае стъпките. Да. То, нали, зали, това не заради по при математика, като ни караха нали, да решиме задача, нали, да, да разпишем решението, а не само да кажа да пише 42. Да, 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 това е, да. Аз сега с тези тестове, но да. Се променят се нещата. Аз, мен, чисто за мен, ме е, направих впечатление до преди той чат. Е, че много визуално взех смисъл. Гледам, гледам в YouTube, прено нещо ново, mm -hmm. не за въпросните пейпери, които ти разправих, mm -hmm. нали, фащам, гледам някой нещо е говоря, ага, после чета, после пак mm -hmm. и после mm -hmm. накрая гледам и кода, нали, вече, вече като, като някакъв контекст, ама Четенето, абе да, от скоро време пак взех да чета така доста и си е готин просто да държиш книга. Аз така и е на свикнах да гледам видео, между другото. Гледане на видео, нали, гледам филми, нали, да, да, ползвам очевидно видео съдържание, но а, да, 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 си разреша проблема, е, като отворя YouTube видео, никога не ми се е За готвене не съм го ползвал, разбираш. Просто е някаква тере за мен. И пеяно аз съм супер свикнал да, се може да ползвам къси текстове, нали, примерно, ако е нещо инструктивно и така нататък, му ми е много по-бързо и лесно, примерно, тая нещо да свърши в Excel, нали, банален пример, нали, нещо да си оправя, нали, там, някакви някакви форкасти, някакви истории, някакви неща трябва да прекопая някъде. И тън, нещо не мога да се извадя от тия бия си там един сърч, минавам си. Те хората са го написали като за дебили, нали? Съответно, и то ми е примерно за две минути, после ще го погледна по диагонал и ще съм неясно какво трябва да направя. Докато някой там индиец да фане да ми обяснява в YouTube, нали? You click over the ribbon и тата, и съм такъв, ще се И просто не мога да се го причина. Ами, начина по който сме учили, аз мисля, че сега пък по съвсем друг начин. Сега пък с този чат. Критикам. Просто mm. виждам колко лесно някой при, при, при да. Представям си за и те, а малките дет, ид, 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 идват отдолу, директно питат и той им отговаря. Аз, между другото, съм по-голям оптимист, отколкото повечето. Тук малко да, да, директно влизаме в най-широката тема за винаги, но аз съм доста голям оптимист за начина по който нали, млади поколения в момента учат. Мисля, той, той изглежда щупено на, на, всяко предишно поколение. Между другото, ти ако питаш пилно майка ми, баба ми, прабаба ми и така нататък, аз най-вероятно съм малумен. Аз може би съм малумен. Нали, но ефективно от тяхна гледна точка, нали, това е абсолютно грешно. А, а пък някакси, все пак не, не се получава толкова знащата. Има някакъв начин по който не мога да се стигне до познание или до, и до някаква експертиза в, в различни неща. И все пак инструментарият с който те ще изпълняват неща може да им отнеме някакво разбиране на някакво ниско ниво, обаче примерно те могат да са адаптирани към... Света, който изисква типа умения, който не винаги изисква контекста за, за да използваш даден инструмент. При нас нямам никаква идея как работи миялната в нас, нямам никакво желание да разбера как работи миялната в нас, просто знам, че миялната работи в нас. Да, на да, това аз сега наскоро покрай малката гледах на Тилдос, Тилдосев където е. Uh -huh. И, нали неговата, това за интелекта на децата, нали, той казва, до 9 клас те трябва да поемат някакво знание, mm. което го сравнява с... Сега не си спомням дали бяха 600 книги, 900 страници или 900 книги, 600 страници. Нали, нещо, което до 9 клас трябва да го поемат като, mm. като знание, което може би в бъдеще няма да го мерим в книга, ще бъде в нещо друго. Mm. Но да. И книгите, които той дали, като пример, бяха корено, разразни. В смисъл, наистина са: върху за интелигентността, т.е. за познанията във всякакви различни сфери. И си мисля, че да, това е нещо, върху което трябва да работим с. Но не знам дали книгите ще бъдат мотиватора. Сега, може би, аз от това гледам, че аз, като седнах да чета. И малката покрай мен и тя идва, и, нали, م. аз то някъде заради нея, ама ми стана и... Ми става и mm. Да, просто дълго време те аудиокниги, разни пейпери, където гледам mm. на, на, таблет, на такова, си викам, бе, я, пини хубави книги. Физически. <съкъм> <Тъй, съм> <съм> да, <съм> съ... да, да, даже и двете са от озон. Да. ти, между другото, интересно, че го споменаваш, нали, очевидно тук ако за секунда си сложиш шапката на озон. Нали, примерно там, ако ние не бяхме почнали пиано да се занимаваме с книги преди 8 години там, нали, аз нямаше да знам всъщност колко голям интерес има към книги и светно как расте този сегмент и светно какво е разнообразието вътре в ам, издателства нали, количество книги, които излизат с ежемесечно и така нататък, това просто някакси, ти като си читател с конкретни интереси и защото аз се интересувам основно от нон-фикшън и тук там е някаква фантастика, сай-фай и така нататък, uh -huh. спринкъл от овер. Да но, но като го погледнеш на бизнес ниво, то е съответно Там количеството усилия и, и, и дейност, която се случва да не, за да се издават и преводна литература и български и така нататък е доста сериозна и не е като да няма интерес. Смисъл, а, не, защото винаги си говорим за смъртта на книгата и така нататък. Не знам колко да умира тази книга, положение, е че всяка година нали, все пак се отчитат ръстове. Сега, естествено, не е тип а, VR излиза, нали? И сега съответно нали, ще расте по 400%, нали? Всеки месец, защото сега е излязло. Нали. Това е очевидно едно от най-старите изобретения нали, технологично на човечеството. Така че, а, нех си, нямам този думен гум. Нали, поглед върху книгите. А, а дали е свързано да, да вирасте пазарния дял, да кажем? Защото хората свикват, т.е. ги омързили... Със, със сигурност го има, но все пак нали, а, ние работим с серия други доставчици. Нали? То не е като ние да растем за сметка на другите, на нашите, хората с които ние работим също растат. Нали? Okay. Очевидно няма как нали, всички нали, да се справят добре, т.н. все пак е комплексен бизнес. А, но но по-скоро е позитивен тренд да осреднено. Да, да, което е Хубаво, да. Да. И да да видим, ако искате, така и така подхванахме и Вклинихме се там, с, вкарахме една книга между, вратата. цялото нещо свързано с а, интелект, data сайенс и прочее, прямо вече 5 или 6 години под една или друга форма се бълбука за него в сферата на и комърса. Мога да ти кажа, че още преди може би даже преди 7 години, когато а, в Озон бяхме правили една интеграция с една система Емарси, смисъл, че се казваше. Okay. А, те правеха още тогава а, някаква форма на анализ на потреблението на а, юзерите на уебсайта и съответно даваха някакви predictive quality за съответно какви продукти нали, да им и и Това е от тяхна uh -huh. заявка беше by AI. Нали? Очевидно, AI е нали, сериозна заявка спрямо на нали? това, което най-вероятно са правили. Но това е нещо, което нали, е надвиснало над e-commerce от бая време. И искам да кажа, че аз съм абсолютен скептик. Мисля, аз съм най-скептичният човек, който нали, може би има най-много досек с e-commerce. Не знам дали е оправдано, но тук може, uh -huh. може да ме съсипеш. Нали? А, но, но, но голяма част от нещата, които виждам, че имат ефект, до момента продължават да са скандално базови неща, които са свързани с нали, неща, тип хора, които вършат процеси, за да постигнат съответно някаква оптимизация на отношения с доставчици, или начинът по който се показва неща на сайта, или някаква корирана част, която да се покаже смисъл. Поне за момента не съм видял а, някакъв фрапантен нюз кейс, който нали, нас да ни покаже. Че тук изпускаме нещо огромно. Нали? Те първо може да е вследствие на аналитичности на база на големите данни, които ние акумулираме и така нататък да го видя. Но, при аз на база на, на, на този субективен нали прочит, mm -hmm. аз съм голям скептик. Ми, а, има няколко неща, нали, които, които според мен точно движат в тая посока, и то е а, многото данни, които почнаха да се генерират и то. Просто ти дам пример, масово анализи се правише на ниво поръчки. Имаш, mm. имаш поръчка, имаш една книга, купена от Иванов примерно. И базиран на, на това, т.е. Имаш, имаш един сигнал, аз така го наричам се, сигнал, обаче представи mm. си, че горе-долу конверсията ти в сайта е 100 към 1. Т.е. имаш и 100 човека, които са влязали, за да направят тази поръчка. Mm -hmm. Допълнително имаш във Facebook или в Google. Там примерно на 100 импресии имаш един клик. Тоест, станах, от една поръчка станаха 10 000 сигнала. И реално, ако, ако това се, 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 се използва рационално, нали, за зависимост от конкретните задачи, ти вече имаш доста повече сигнали, доста повече данни и М -м -м. можеш с по-голяма точност да предскажеш нещо. Можеш да направиш граф, да опознаеш по-добре поведението на, на, на някои хора. Аз нали. за общо взето виждам в две посоки, когато говорим за e-commerce. Едното е. Свързано с продуктите, т.е. да помагаме на, на чисто на, хо, на байерите, които са, нали, какво разнообразие от продукти, как, Но, как... Отговорниците, които се занимават с дадените продукти. Нали. Примерно, да, човека, който примерно работи книгите, грубо казано. Нали, в смисъл, той как да си разработва този сегмент. Ами да, т.е. много. Примерно, виждаме това, да му е за кеша, който алокира, uh -huh. нали, да, да осигурим по-голямо по портфолио. И съответно mm -hmm. по-малки наличности, което, което дава, дава нали, някакви спестявания чисто кешово mm -hmm. и дава и допълнителни възможности за по-голямо по да, по портфолио за по-големи продажби. Mm -hmm. нали, това е едното. Другото е вече чисто към ниво клиенти. Тоест .е. познаване на нивото на клиентите вече нали, не е толкова да ходим в посока. Клиента дай да видим как да го напомпаме, още и да, да му продадем повече и повече неща. Uh -huh. Вече примерно другата част, която е: а, и коммерса да почне да се възприема като сервис. Uh -huh. Тоест, сервис, каква е разликата, е, че реално вие продавате една книга. Но да, да не приключите с самата продажба, маркетинга, ми, да тръгна след това. Нали, стойността на книгата, стойността на продукта е след като бъде продаден. Тоест, mm -hmm. ако той, той, тя бъде четена, ако тя бъде споделена, ако тя бъде mm -hmm. разказана с други хора, ако тя а, по някакъв начин бъде препоръчена към други хора, mm -hmm. нали, това доставя стойност. И вече, примерно, маркетинг. Е, качествена покупка вече. Ами не само качествена покупка, а, а, самия маркетинг може да работи върху тези инструменти. Mm -hmm. Аз много обичам да дам един пример. Ако си купиш кухненски уред, ако той остане във вас и ти не го ползваш, каква стойност има за теб? Mm. Никва. Обаче, ако почне почна да... Няква, примерно, ти пратят а, някакви рецепти. Почна да искат обратна връзка. Или пък по някакъв начин направят сега с тези дигитализации. Някакъв лидерборд, нещо да почнеш да споделяш, да се гордееш. Mm. Типичният пример е за Гармин и тяхните а, часовници. Mm. Mm. Нали как почнаха от това да ти мерят а, пулса, до това нали, да те мотивират да, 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 ходиш все повече и повече. След това нали, правят, може да споделяш с, приятели. Нали, да, Това вече... то е геймификация по-скоро. Да, да, по то е геймификация, но вече отиваш посока нали, а, лоялност, посока за ангажираност <сът> към дадения бранд. Нали. Дори вече толкова не си сенситивен на, на ниво цени. И според мен това са двете основни направления. Mm -hmm. Едното е да се оптимизира за ресурси. За ресурси, за продуктите, а другото mm -hmm. е чисто за по-добра ангажираност на ниво, а... mm -hmm. ниво клиенти. Сега има и, и други области, нали? но това за и-комерса e според мен са тези, тези две, две, две основни, които аз виждам. И там е най-интересно, тъй като се събират най-много данни. Съответно. Без поради факта, по начина по който работи нещо, което да, е базирано в крайна сметка на. Нали? интернет. Uh, и съответно, нали, просто самия процес изисква да не да може да мине през серия различни стъпки, нали, съответно през различни сорсове, неща и така нататък, така че нали, да може да акумулираш повече информация по какъв начин изглеждат клиентите ти. И да, то реално е supply and demand. Mm. Да, да интегрира с тези, тези две калба, защото много често а, е, нали, трябва да имаш наличности, за да ги продаваш, но тези наличности дали реално отговарят на пазара, много често байерите те не знаят как, какво е поведението в Google, mm. какво е поведението в Facebook, какво е поведението в сайта. Нали, той гледа едни продажби, които от 10 000 към едно сигнал, нали? mm. той мисли, че някакви неща, примерно а, има, има онлайн магазини с по 60, 70, 100 хиляди продукта. Uh -huh. а, и, и ползват ексели. Uh -huh. Това uh -huh. е една орда, орда от хора, които кликат на Excel. Представи си това, ако се автоматизира, това ни го мислят. Uh -huh. нали, самите модели, те като цяло са и доста по аккуратни защото виждат и много други неща. Uh -huh. Но, търт, тук въпросът е нали, как се валидират uh, подобни неща. Сега, примерно, uh, като погледнем нали, в ужаса на екселите, uh, <laughs> представи си ти си ти си отговорника на човек, който разработва нова секция. Не искаш, примерно, да почваш да продаваш опати или, да я знам, гребла. И съответно ти си шефа на греблата, отиваш там, виждаш, че правиш си проучване на пазара, виждаш съответно конкуренцията, които ти продават гребла, виждаш марките за гребла. А, отиваш, гледаш на живо гребла, гребеш и така нататък. Не създаваш си някакъв нали, в кавички модел в главата. Нали, как, какво са добри гребла, нали, по какъв начин тази ти изглежда портфолиото и така нататък. Почваш да гугълваш нагоре надолу, да видиш мнение на хора за гребла, нали, да виждаш групи за гребла и така нататък. Така че да добиеш някаква представа нали, на къде отива интереса на хората. Но в крайна сметка ти се озоваваш на края на деня нали, пред един гол ексел, където трябва да кажеш са колко? Колко гребла трябва да взема от тия, колко гребла ще продам нали, в рамките на, на, този месец. нали, следно, колко пари ми трябва за гребла, колко продукта са като уникални продукти, тия гребла, съответно, за да мога да планираме капацитета на компанията. Нали, от към съдържание, от към склад, от към серия неща. Смисъл, а ти започваш с нула. Ами, да. Сега това съм го решавал на Имам три различни клиента. А, примерно за едните беше важно ниво атрибути. Mm -hmm. Казаха, окей, нашите продукти, той така в а, онлайн магазина си имат атрибут, който може да е цвят, материя, mm -hmm. топченца, всякакви такива неща. Гребимост. Ми, да, бе, или каквото и да е, нали? те са атрибути. И идеята беше там а, да видим кои атрибути се харесват от хората mm -hmm. и реално да можем да кажем за определен атрибут, който някакъв продукт с база на някакви атрибути, да кажем горе-долу каква е аудиторията. Mm -hmm. а, за един друг, а, като там, нали, това им даваше някаква оценка. Някаква оценка, чисто маркетинго, току достигна, да достигнат, чисто и да решат кои. Какви, какви продукти биха, биха били mm. интересни, а за един друг, кой, който е в фешън индустрията, там беше те са за малко по-луксозни дамски дрехи. Mm -hmm. Обаче чисто като исторически са възприели, че черният свят е официален, купуват се черни неща, обаче нали, мацката собственичка ни Бесерги. Лято е, знам, че черното не е вървежно, ама не знам какво може да направиш mm -hmm. някакви. И там използвахме подобен подход за атрибути и да видим спрямо месеците какво е търсенето. Mm -hmm. И кога има нарастване на определен тип атрибути от а, всичките там различни продукти, които mm -hmm. бяха материя, дължина, цвят. И нали, това много ясно даде индикация за лятото, къде тя се фокусира. Защото mm -hmm. нали, тя, от тя отива и вика, аз имам, имам от този модел 6 цвята. Mm -hmm. И по три размера, нали, сега от кои да взема, как да взема. Нали? Това, това беше много, много добре, което ти показа, и допълнително. Сега нещо. Ще... Да, в четвъртък ще показвам, което е свързано с нададените продукти от продуктовия каталог, т.е. от дескрипшените, които са вътре, дали М -м -м. можеш да. да дали Спояне. можеш дали можеш да предскажеш а, евентуалното търсене е базирано на жанр, сюжет, на това и показва обнадеждаващи резултати, което а, то няма да бъде с голяма точност, но примерно можем да го, да го предложим да го направим и то да бъде с като светва, mm -hmm. зелено, червено и За да нали? mm -hmm. Зададения продукт, който има някакъв, някакъв текстови елемент, сравнително да може да каже бе този е среден крал клас. Този... Нали, факт е, че тези, които са топ продукти, то са знае предварително, кои са хита на сезона. Да, да, ето, в смисъл, защото обикновено, особено ако си в това бранш от известно време, нали, ти имаш серия индикации, които ти дават това нещо. Да, да, и реално сега с невронните мрежи, с тези неща успяваме да извлека информация, която е свързана чисто на ниво продукт, продуктов description, то много ясно вижда едни книги, примерно книги или други неща, които са много близки едни до, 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 до други и съответно тези, които имат големи продажби или голям интерес, то може би има ясна индикация, че и тези нови продукти, които пак uh -huh. са близки един до, до други, Тоест, Работи са по това и би трябвало да е по-добро от, наш, от нашия мозък, когато говорим за, за много книги нали? и когато нали, за, много, за много продукти. То, тоест тук до голяма степен плюса отново на, на електронната търговия в случай е, че наистина борави с много данни и колкото повече данни имаш, толкова повече границите на грешките с които боравиш са ти потенциално по-малки. Това ли е концепцията? Да, според мен е... Посоката в началото, когато всичко е било юруш, усет, пари в джобовите, държане на, на неща, които имат по складове и такива, да. сега вече самия бизнес става все по-изпилен. И точно ЕА е в тази изпилената част, Тоест да си конкурентен с сравнително на пазара, да имаш малки загуби, малък риск и да си гъвкав. Тоест М -м. да можеш с малко пари, да имаш по-голямо портфолио, да си по-релевантен към твоите хора. И вече, според мен, всяка компания от едно ниво нататък ще го ползва. Нали? Както, примерно, mm. правенето на хляб, вече никой не го меси и не ползва пекарни. Нали? Вече си има машини, които го правят това. Нали? Общо, взето, според мен е нещо, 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 което нормално бизнесът mm -hmm. ще вземе да го ползва. А добре, защо да говорим само за e-commerce, пак. Мисля, че част от тия... Това събиране на данни, съответно методологията, която правиш ти като за анализ, не би ли следвало да работи до голяма степен също и за ритейл? Защото дали аз зареждам опати за а, сайта Хикс или съответно за магазина Y, нали, то не говори и за сходно намерение. Смисъл, ти не, не, правиш някакви educated guess с, нали, на база все пак някакво публична налична информация и евентуално също и информация, която пък е от твоите продажби, която ти пак ще имаш и ако си ритейл. И, да, първо, само да кажа, че не само e-commerce, но и всякакъв онлайн бизнес, uh -huh. дали и с платформи такива, там пък, нали, понеже има информация за поведенческо, което е за, за SaaS, това е релевантно. Сега за ритейла, а, лошото, т.е. не е лошото, ами горе до когато има ритейл, горе до продажбите, онлайн продажбите са им около 10%. Uh -huh. Между 5 и 10%, сега някой може, може да достига до 20%. А, сега има. да, Преди това работех по един проект, нали. Тогава а, следяхме физическото движение на хората в а, Молове, в магазини. Uh -huh. нали, сега това се прави с камери, което е доста скъп като, нали, като технология за България, нали, в много други, други места го правят. А, разликата е, просто в ритейла имаш по-малко данни и там гесовете са ти, uh -huh. не са толкова еджу, .е. не са толкова Базирани на, на данни. Mm -hmm. нали, По-скоро, да кажем, има един SAP, има не Salesforce, има и други, които ползват някакви стари модели, които, както ти кажа, са базирани само на продажбите. Mm -hmm. И също и, линейни, смисълно, база ме, на цялото? Някакви линейни, в смисъл стандартни mm -hmm. модели, някакви, някакви усреднени стойности, които нали не са големия изкуствен интелект. Определено може да се стъпи, може да се използват данните от маркетинг, могат да се използват тези 10% от сайта, нали? които да показват някакви индикации. Нали? Определено сме една стъпка по-напред в ритейла, но... Но, но трябва и ритейла да има това разбиране, да има онлайн присъствие. Защото там се събират съответно тия контекстуални данни, които позволяват нали? за по-точно предвиждане съответно неща. да, тек, примерно, Дадох нали, този пример с, а, с модата, mm -hmm. защото те имах, имат и физически магазин, и онлайн магазин. Беше много яко, че реално аз в рамките на една-две седмици виждам какво се случва. Тоест, mm -hmm. нали, .е. mm -hmm. почти веднага, но за да го видя като тренд, нали, като някаква тенденция, от, отнема доста малко време и, и съответно доста бърза реакция може да, да се случи на ниво mm -hmm. магазини, особено в модата, където там пък всички неща много бързо споменят. Добре, и в крайна сметка, какви са тия, кои са всичките видове данни, които използваме? В смисъл, т.е. ти имаш очевидно търговските не, които са ти направили сме вече продажбата и така нататък. А имаш нали, съответните атрибути, които спомена например, продукта ти, там цветове, неща, обем, проче, нали, евентуално сезон, сезонността на база на някакви продажбите. Но, но какво, Кои са тия допълнителните по-стойностни неща, които наистина разграничават ритейл от e-commerce? Кои са допълнителните неща, които могат да се вземат така, че да се прилепят към тях? Значи аз това, което много обичам да казвам за e-commerce, че реално това е дигитален ритейл. А, какво има, има в предвид? А, има в предвид, че в e-commerce ти имаш много ясна представа, а, почваш на продукти. Къде се показват, колко често се показват, какви наличности, в смисъл самия сайт, сено представи си във, като влезеш в един магазин, ти много-много не знаеш хората гледат ли определен продукт, mm. не го ли гледат, нали, какво се случва вътре, докато тук в, в, в сайта имаш цялата тази информация. Виждаш колко-колко човека са погледнали, колко човека са кликнали, колко човека са скролнали на някъде. Mm. Са, са И до къде да, докъде до после, докъде са стигнали в, в самата селсфония, коя са отказали, може би са дошли по-късно, откъде no. са дошли, дали от Facebook, от Google, нали смисъл тези всички атрибушени, нали виждаш и чисто маркетингово, кои кампании работят добре или не работят добре, нали аз общо взето, както казах, че има продукти и хора, нали в един момент меря и кампаниите, но там no. е по-специфична задачата, защото no. трябва с маркетинг хората да съм проговорил каква е ми концепцията, често като маркетинг. И реално, т.е. разликата е първо, че има много ясна представа в магазина какво правят хората. Т.е. в онлайн магазина, докато физически е по-трудно да се намират. Mm -hmm. Виждам и откъде идват. Мога да, да оценя и чисто маркетингово какъв ефорт, кое, кое работи, кое не работи. Mm -hmm. дори, дори някой път, нали, и кои, какви текстове работят или не работят. Нали, общо, общо взето това, докато примерно в ритейла. И на телевизия, и на радио. <сък> Листовки. Да, пръмчеш пръсти, не знам какво е смисъл. Да. В да. че е много, много. Имаш само на изхода вече резултат. Да. Нали, виждаш, виждаш просто едни продажби и маркетинга ти казва, ето тук сме похарчили ни пари на седмична, месечна база и ти се опитваш нещо, нещо, да направиш. Нали? Просто е по-трудно, докато <сък> там всичко ти е навързано. Особено нали, Google, Google и Facebook, готиното им е на тях, че те казват, виж, клиентите, нали, къстъмърите, нямате да има е информация, нали, удрата през ръцете, нали, там mm. те си ги агрегират, ж, нали, да, няма, ня, няма да. да видиш. Обаче, нали, може да направиш някакви врътки да получиш повече информация, но принципно си казали за продуктите. Ние не ти разбираме продуктите, но можем да, да ти дадем повече информация. И вече аз мога да видя кои продукти, на какви импресии има, къде кликат, какво се случва. Принципно, да, беше се получил Facebook много странно на така наречените динамични реклами, които слагаш и той ретаргетира. Тоест, Facebook решава на кои продукти от всичките да, да показва или да не показва някакъв трафик. Mm -hmm. И беше интересно, че при... Те бяха над 3000, ма да кажем при 1000, при 1000 продукта, на около 20-25 продукта, т.е. това са 2-3%, 95% от трафика отиваше в тях. И собственика на магазина ми каза, бе, Сергей, аз имам още 980 продукта. Нали, аз нямам, нямам очички, никой не го вижда това. Кажи, какво да направим? Нали? Да. И там намерихме различни варианти, нали? но реално вече отиваш към микрокампании, отиваш към съвсем други неща. Но преди това той никога не ги е виждал тези неща. Въобще няма М -м. да представя как са достига до това. И масово маркетинг агенциите и те го нямат това, защото работи с агенции. Към, да. И примерно тогава, като разбрахме какъв е проблема, почнахме те 980 с микрокампании, почнахме да виждаме кои продукти Facebook харесва, почнахме да правим бъндали с те, дето искаме да се отървем. Uh -huh. и различни въртки, докато... А това си имаш и някаква варианция съответно на продуктите от страна на Фейсбук, не... което е свързано с някакъв анализ, който те си направили. Така ами да, да, те ползват и не, а, те как, как се казва, модела за... на ротативките, дето дърпаш, дърпаш и Та, тая която печели, тая, тая, тая оставаш. Нали, общо взето е mm -hmm. така е концепцията. Те нали, показват на много и mm -hmm. виждат кои към въртват и само тях оставят. Нали. Доста е просто mm -hmm. модела. И, и ти, понеже накрая ти са мери към вършане и те от хиляда продукта са, са вър, въртят 20 продукта. Ти не го разбираш, ама си гледаш, че към вършена върви, има продажби, супер. Обаче, че, че, нямаш 980 продукта, които се продават. Нали, маркетинга много не го вижда това. Да, да, да. Нали, друг, другите са байер. Защото не... ти е в общата кампания. Нали, се да, и той всичките. гледа, вижте кампанията, супер яка, вижте ROAS, 10, 8, нали, някакви yeah, такива да, супер да, яки неща. Обаче, нали, собственика, ме, мен ме залежава стока, аз трябва да видя какво правя. А добре, смисъл, тук сега описахме, че нали, има данни, които са ти от а, а, търговеца, нали, има данни, евентуално поведенчески, които са ти от страна нали, на сайта, проче, данни, които са ти от а, такива рекомодателни компании, нали, да ще ти е през Facebook, Google или там някаква друга форма, нали, някакъв пайперклик клик, така нататък. Но има ли други. А, Точки, от които евентуално може да се доп... да се направят допълнителни допускания или съответно, допълнително да се изфилтрират ам... по такъв начин дантия, така че да имат нали, по-висока точност. Мисля, нещо с което нали, да, се... да се добавят още филтри, така че особено гледна точка на фуркастира yeah. мен, мен Това ми е най-интересната. Час, може би. Ами, това, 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 което е, да, ти ги каза, нали, в сайта, продажбите. А, другото, нали, което ти казах е продуктовия каталог, т.е. дескрипшена на самите продукти mm -hmm. там. Атрибути, прочее. Да. да а, примерно, в частност при вас а, имате Gutrits, нали, които дават mm -hmm. а, пак, пак а, допълнителна информация от имейл e кампаниите. Това е едно от нещата, които много ползвам. Mm -hmm. Нали, това, в смисъл, че успявам. Когато прати имейл, вече да хвана човека след като отвори имейла в сайта, докъде стига, какво прави доста, и доста неща след това може да се случат mm -hmm. като заигравки, но чисто базиран на, на неговия интерес. А, и а, какво друго, а, да, а, другото е competitors, това mm -hmm. е нормалните скрейпинг неща, които са където, нали, а, нормално в е сложно. Докато тук просто знаеш кой ти е конкуренцията, смъкваш цените, ако искаш да правиш прайс към Перисън или някакви такива неща. Нали, това към сравняване на портфолио от гледна точка на цени е разнообразен. Нали. По-скоро това може да вземеш да, като. Да, данни да, от конкуренция. да, в да. Или примерно пазарува mm -hmm. и точка bgl или с. Или сега com, mm -hmm. да. Нали Идеята е, че това са и допълнителни данни. А, други данни, които, които се ползват, понякога с зададен: за даден регион, ако има някакви регулации. Тоест, някакви публично достъпни данни. Да, mm. нали, които, които могат мога да бъдат. Ся, а, примерно, тън, което обичам да ползвам е а, разните, много често, особено при вас за книгите, според мен е много ще е релевантно, а, данни, които са свързани с а, а, почивки. Тоест, децата, кога са отпуски, кога не са отпуски. Нали, смисъл, това предполагам, че смисъл, може. са кога не работят в мините. А, не отпуски, да, кога са вакансия, да, моя грешка, да. А, примерно, някакви, някакви такива допълнителни данни, които дават, дават uh -huh. подобряват. Това с като, като някаква допълнителна информация, която може би влияе. Uh -huh ковида, който всички познаваме. В смисъл, общо взето, неща, които са сетиш, плюс неща, които са релевантни за дадения бизнес. Докато, защо да питам, по за за такъв тип допълнителни точки, тъй като... А... Примерно през последните години сме работили с, от, от, страна на Рацио, тъй като този подкаст не е спонсорираното от През последните години с Рацио сме имали вземане даване с Европейска космическа агенция, примерно и с ага. ЦЕРН и проче, които те също боравят с съществено количество данни в различни насоки. И примерно някои от тях също имат и комерциално поле за изява. Да кажем, е, с Европейска космическа агенция имаш достъп до е, тяхната система, която е от сателити и съответно те имат отворени данни, където нали, може да бяха да влажност на въздуха на различни височини, нали, може да видиш съответно а, до, топлината, която ти е на, в а, морета, океани и така нататък. Може да получиш нали, засенчване нали, на различните региони, нали, съответно а, падежа на валежи, количеството конкретни а, компоненти, нали, които са в а, атмосферата, нали, замърсявания и така нататък, до пак на различни вещини и прочие. Примерно, такъв тип данни, а, те се използват в бизнеса по серия различни направления. Примерно, ти искаш да построиш фотоволтейци, и едно от, от първите неща, които ще направиш, ще погледнеш му, такъв тип карта. Рише тях, нали там отне, някакъв друг тип обследване му, с дронове и така нататък, mm -hmm. но може да си придобиеш тези данни, за да си а, информираш по-адекватно твой нали, търговски проект. А, или нещо друго, нали, искаш да направиш някакво изследване за замеделски култури или нещо от този тип неща. А, когато говорим, нали, в контекста на търговия, няма ли някакъв тип данни, който би бил също качествен? Мисля, някакъв. Дали ще е огледна точка на форкастиране данни, които, нали, пълно, да кажем, метеорологични данни и така нататък, до нещо, което да е. Нали, което да може да се вържи като предиктор за конкретен тип потребление на, на хора. Нали? не задължително празници, нали, защото от празниците относително basic dataset. А, да, да, Не, сега факти, е, нали, това за времето, което ти го каза, е едното. Сега това, което ти каза, нали, Коперник се... да, да. Тя им е системата. Тя им е специфична. Той е за земеделие, така, за, да. нали, там, където се използват. Ние, примерно, мислихме да правим модели по Кредит Science Society за предсказване на свлачета. Нали, Къде М -м. Ще, бъд, ще има свлачета? Имаше един проект, който. Да, който. Да. Но там. Имаше някакво политическо лоби, чухме, че има проект, по който се работи и просто го спряхме. И мисля, че тогава, да, минали предишния министър председател и президента бях казали, че има. още, още не, а, смисъл, Кирил не беше още mm. министър председател, просто казаха, че ще работят по някакъв такъв проект. И в се познаваме с него и му казах какъв е този проект и той ми тук ще правим нещо и към добре. Нали, ако, ви, mm -hmm. ако, ви, трябва хора с нещо да се случи, но там нали, други неща се случиха, чисто политически. Да. Mm -hmm. Това, това отпадна, но реално такова мислехме ми да правим, нали? с което то не се знае дали би работило и колко би, би, би било mm. качествено. Колко ще е информативна. Да. Но, но звучи интересно потенциално. Да, да, защото ти реално имаш сканиране на... На, на, зем... на България и да се видят по някакви сигнали. Нали? То... Обезлесяване и така. Да, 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 защото то, да. То, то си имаш. имаше. Имаше mm -hmm. и хора покрай, има и на групичка там, анонимни климатици, нали? да, които а, там бяхме бях, бях говорили и те имаха някакви идеи. Не си има не анонимни климатици? <laughs> Климатолози, нещо така. Да. <laughs> Макар че да е колко е анонимни <laughs> <Anonimli laughs> климатици. <laughs> да. И, да. И то там доста, доста, доста неща движим като, mm -hmm. като проекти. Аз там малко не ми е в основното на хау и съм им казал нали ако има някакви по сложни неща, нали примерно те искаха как да оценят почвата и съответно за оценка на почва са купае метър на метър и са правят някакви изследвания, някакви черви и са броят някакви челюсти. Аз ми казвам добре, ли, хора ако са вземи ДНК анализ някак... това няма да е достатъчно, нали след това ДНК е после в лаборатория се прави анализ. И да, прочетох, има такива пейпер, викам, може така да се прави, но пак беше някаква идея, но от време на време съм там просто за такива по-технологични улеснения да, да, давам акъл. Е, Представи си си човека, който е броил червя и да харесва да брои черве и съответно ти да му кажеш са земи ДНК. В смисъл, той е доста да тъпо от твоя страна. Не, просто така, так, така се случва. А, не знам доколко начи в, в, в Стара планина на, да, то не знам, но и, а, в а, Бан имат. А, то не е обсерватория а, на М. Не Меджур, Може би Миджур не Не, никой. Беше ми много, много, много интересно как замерват. Mm -hmm. Примерно как замерва слъ, а, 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 слънцето. Една mm -hmm. mm -hmm. кръгла топка от тея магиосническите и отдолу и на хартия. Mm -hmm. И в зависимост от това как се движи да слънцето, то прегаря хартията. Яко. Ебе, яко, ама това кой век Да, ме доста да яко. След това примерно вали... Валидност... имаш ли магическа топка, Серги? Е, е... това... Защо завиждаш? <laughs> <laughs> да, беше... В беше... смисъл, другото е примерно валежите. Отива и зрива и на кофа <laughs> и слага и колкото са напълни, измерва и толкова е валежа за... И нали смисъл, това е бан. Това не е ли емпирично? Добре, искам да кажа, че да, в смисъл за технологии, за неща, които си говорим с тебе, да. нали? В един момент а, а, в науката може, може, може да, из, да, да използва да. такова знание, което. Може по-добре от подсинкована кофа. Съгласен да. съм с теб. най вероятно е възможно. А, ако искаш да се върнем към нашата подсинкована кофа, която е мерене на неща в а, онлайн продажби и прочее, до голяма степен ти неща, които ти ми казваш, в крайна сметка са. А, Някакъв машинно т.е. ти до голяма степен натренираш някакъв модел, който правиш някакви неща, но ние тук нали, говорим все пак и за изкуствен интелект. Има ли някъде по веригата някаква заявка за нещо, което е, е, както започнахме да си говорим в началото, не, както е GPT-3 и така нататък, нещо, което след да може да зададе такъв инсайт, uh -huh. който да е малко по-различно от тотала на всичките данни, които имаш в момента. Тоест, то да може да ти генерира наистина инсайт, който не е съществувал преди по същия начин и не може да възпроизвеш просто като изкопаеш много ексели. Защото, примерно, част от нещата ти, които ми казваш, нали, аз, естествено ще ги простя като нали, най-баналния търговец на света, нали, ако прекопая достатъчно ексели, шансът е, че ще получа, мисля, ако същите данни, които работиш и ти, шансът е, че ще получа някаква някакво приближение на това, което нали, може да ме пише. Просто ще е безкрайно сложно. Просто ще е някакво скандално количество купане. Докато, а, аз си представям, че примерно ако може да се им допълнително а, някакъв инструмент, нали, някаква форма на изкуствен интелект, че тук мога да... Няма начин по който да получа този резултат без значение колко Excel изкопая. Добре, сега че... това, което... Ме караш да мисля нали, в тази посока последните технологии, които се случват mm -hmm. нали, покрай изкуство, exactly. из, изкуствен интелект. И там е по нали, Аз Това, което правим за онлайн магазините, нали, това е low-hanging fruits, т.е. това, което най-бързо най може да донесе някаква полза. Сега, едно, едно от нещата, които си мислихме там в, в нашата фирма е примерно доколко можем да използваме комбинацията с GPT-3. И Примерно и, и това за генерирането на изображение, diffusion. Mm -hmm. Не знам доколко, yeah. доколко се запознат, но където бяха печели на разни състезания за арт, сега в момента почва да ги съдят. Mm -hmm. как, както и да е на това как се съди модел. Но yeah. а, идеята е, че примерно чисто за маркетинга, да кажем ти можеш да напишеш, нали, на GPT-3 му даваш някаква основна насока и той генерира някакъв текст, статия, пост или каквото и да е. Чисто маркетингово ти можеш да напишеш Нещо, което е свързано с customer personnel, с съобщението или с продукта. Идеята uh -huh. е, че той може да генерира някакъв текст, и после този текст да го дадем на другия модел, който да генерира изображение. И реално тогава, с три думи, ти ще имаш много релевантни изображения, които ще са и артиздържани. Тоест, ти ще имаш по-скоро свръх таргетиране по този начин. Т.е. ти може да имаш много-много по-фино таргетиране на база на много по-малко отделено време за креатив и, и, и работа с дизайнери и така нататък, за да може да фанеш и да кажеш ето човека, който иска да си купи конкретно кафяви полупати прави и така нататък, за него ще имаме мини-промо в Фейсбук с нали, някакъв бърб текст, който ще му комбинира. Много зависи какъв искаш да ти е меседжа. Дали искаш да генерираш 10 000 меседжа за 10 000 продукта, които имаш, или искаш да направиш някакъв меседж, който е ти е дженерик за 5 кампании това меседж, uh -huh. примерно. Нали, идеята е, че някаква е такава... Ком... Нали, това не е... Ще видим, ще пробваме, дали, дали, дали би работило, но, но е някаква идея нали, от това генерирането на текст и този текст да го захраниш да генерира изображение, което изображение, нали, то може би ще има и самите со съобщения вътре по някакъв начин. Чисто маркетингово. Нали. Mm -hmm. Ще ти пробваме, ще видим какво ще излезе. Може би а, може да пробваме да го с определен клиент да, да им изтеглим всичките изображения, които са във Facebook канала им, примерно. Mm -hmm. И с това да го натренираме. Uh -huh, защото uh -huh. те си имат и текст. И горе-долу да научим текста къмто, uh -huh. къмто визуала и да видим какво ще излезе, защото все пак да запазим стайлинга на, на дадената no, фирма. Ако да. да няма пръсти в изображенията, трябва да сме окей. Okay. Там е, не знам какво случва с пръсти и зъби, между това е най-странното. Не знам ли си забелязал. Не било мит, като искаш да направиш сета магиосник, който държи скиптър, нали, се усмихва към ядрена бомба и така нататък. Mm. Този тип неща. И винаги има няколко пръста повече, отколкото е Или светно зъбите някак си продължават до някак не трябва да продължават. Ама и... това за генерираните съобщения, да, генерираните... за генерираните изображения? Да, миджърни, прямо като си okay. такива и винаги трябва нали, да, да, внимаваш точно колко крака са се показали там, нали, защото нещата са кадрови да видим дали ще работи. Да. да, аз да, смисъл, че не е някаква идея. Той е един от колеги, той който ти казах, фена на, на, на чат GPT. Да. Нали, той някакси ги навърза нещата и ми звучи интересно. Виждам, да. В смисъл маркетинг агенции ще го оценят, ако, ако, ако им върши работа. Тук е интересно, дали певно платформи като там Google, Facebook и прочие няма по някакъв начин да маркират подобно съдържание, ако имат, нарисуват някакъв Адверсериал, нали, тип а, нали, а, AI, който съответно да засича тези неща, евентуално да ги маркдаунва в смисъл да не ги одобрява като кампания и така нататък. Ами, може би трябва да го има. да. Да, да защото. Но пък в крайна край, защо да ще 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 го има? Еми, то. Все е в Ти, си плащаш, част. Да. ти си плащаш за това и те. Нали, ако има някакви голи неща. Не, това, което ти разправях за модата, много често се, се случваше просто снимките някои на Google модел, не на Facebook, просто спираш някои. Някой път минават, някой път не минават. То не е, че са голи, просто да. бело или такова, на което е дамско. Да, Дали на Facebook за... звучи голо, да. да. <laughs> Добре, а, тук като говорим все пак за use case -и с AI, тук low hanging fruit не е ли вече свързан с нещата, нали, които знаем, че е този тип AI са добри? Мисъл, няма ли заявка за поне обработка на текст нали, за съдържание, което е на уебсайта или съответно за, за customer support или поне някаква част от customer support и прочее, което евентуално да мине през това пайплайн. Са, мога ти дам един пример. Ам, през декември имахме едно събитие, което беше с някаква стопан фокус върху а, тези визуални енджини и така нататък, и така нататък. И Примерно, ам, едните пичове, които там се занимават от студио Пунчев, те си вкарали в процеса на скопване на асети за игри а, да си имат първоначалния скоп, направен през Миджен. Тоест, примерно представи си, ти искаш да направиш а, първоначално някакъв щит с там лозови листа и сърми върху него mm -hmm. и някакво джудже и лудница. Нали, ти първоначално мяташ ги, там получаваш някакви вариации на това нещо. Има нещо, което ти е в посоката, което на тебе ти е интересно, обаче не е седнал дизайнер да скицира и да се мисли откъде да започне, вече има някакво основно нещо и на база на това той вече фаща и го прави по начин, по който трябва, но, но, има някакво количество основа на база, на което го направи. Има ли го това като еквивалент, евентуално? Да, да, има го това, значи аз още GPT-2 като излезе и... А... Text или не. Yeah. Uh, им, има няколко стартапа, които са записани на, на, контент. Но, много ти помагат. Uh, има подобни, които са записани... Uh, за каквото и да е, като тръгнеш да пишеш, то ти автокамплитва, добавя ти някакви неща. Uh, идеята е, че ти помага в тая посока. Uh, това за изображенията, то е релевантно. И то просто uh, с това с изображенията вече е с много по-добро качество. Mm -hmm. да кажем до преди една година така наречени ган, генеративни mm -hmm. а, нали които възоснова на текст той, те правяха нещо но не бяха толкова добри нали сега сега с дали модела и след това вече другите mm -hmm. му а, подобрения. Помагат и определено. А, и ние агенции, да кажем, при които е важно количеството и да е сравнително, и да е качествено, нали, мисля, че е много добър баланс да не почваш всеки път от нулата. Hmm. Hmm. И определено, определено това е за маркетинг екипи, мисля, че е релевантно. Сега, едното от нещата, които аз дълго време съм се опитвал е, примерно, да автоматизираме изпращането на съобщенията. Т.е. Uh -huh. определени сегменти, определен тип, определено поведение на, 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 на дадени хора нали, с определени съобщения. Но това, което се убедих, че маркетинга иска да си ги бутат, да си го бутне съобщението, да си го види, да си. Такова, нали, дори, дори ми е много трудно и до някакви темплейти да, да, да стигнем с, с тях. Просто е по-специфично там и за това чисто частта с текста и интеракцията с клиенти, според мен, винаги ще има някакъв преглед. Да, т.е. може отново, както в този пример, къде ти дах, просто да е спестява някаква част от човешката работа в това нещо. Да, да. Което ми звучи до някаква степен правилно, не знам. Мисля, аз мога да си представя типа ужас, който може да излезе, нали, като, като някой реши прямо да, да промотира книгата Прокобата на господаря Гат, примерно. Истинска да. книга, която съществува. Не, светно, ако някой реши да направи някакъв на база на това нещо, без да бъде проверено, подозирам, че ще има някакви такива доста кюрия случаи. Да, да, нормално е. Просто е... Тънко е. Нали смисъл, много е тънък леда там, по който е и според мен е... чисто за AI, който ти казваш, на някой да, да ти каже, махни се от тук, аз ще правя твоите да, карам, да. да. Няма да стане, няма как скоро да стане това нещо? Да. Нали? Аз и това, което винаги обичам да казвам е, е че и дори с колеги, когато работим, нали, когато отидем при, нали, работим с някои клиенти, аз му казвам, вижте, тези хора, те разбират какво правят. Нали. Те са там, защото разбират от бизнеса, имали са. Оптимално, да. Взимали са, са правилните решения, mm. когато е трябвало, и те ние няма да им. няма да ги стреляме. В смисъл, можем да им подобрим но те не правят грешни неща, защото понякога път, виж, то го прави така, вие и какво ще ни прави, това нещо ни прави. И масло, нали, съм чувал консултанти, почват малко да хранят и аз винаги с някаква почва, защото нали? те са да. там, окей, може би има и голяма доза късмет от всичките те неща, които са случили време. Но да, сякак... фирмата съществува, нали? Да, да, фирмата съществува, плащат се за да. да заплати, дори нали, и на нас може да платят, нали, ако се свършим и ни работа. Да, да, да. И нали, аз това им казвам, ние сме там, да изпилим нещата, да и малко да подобрим, нали, малко да направим нещо. Нали, не сме там, а, ние решаваме нали, големите. Нали, те не разбират какво е регресия. Те не работят само на Excel. И към да, ма, те имат други, други стойности и затова нали, други, други са им силите. Имаше един а, ап за медитация 10% happier. Вие сте точно като това, нали, 10% просто по-добре, нали, И съм хепи. Еми, да, някакво, да. Защото ние. Аз това много обичам да кажа, че сме, нали, като Ванга, само че гледаме на данни, нали? нали общо, общо взето някакво такова, но, нали, гледаме, гледаме, но, да. Реално, реално просто подпомагаме процеса, защото накрая решението се взима от mm. човека, който рънва бизнеса, защото той може да, да знае други неща, които данните ни ги показват. Да, да, той има преди, че наистина не, ти си прав че имат съществени такива low-hanging fruits, а, които в момента пък за правене от хора са наистина много сложни. Нали, особено ако управляваш голяма номенклатура от продукти, а, трябва на база на не особено нали, детална история да форкастираш неща като зареждания място нали, в склада и така нататък, да, да, да направиш а, някакъв модел на кога трябва да се направи презареждане и така нататък. Това подозирам, че има някакво полезно да изява, защото иначе разчита хора да стоят и да гледат клетки, редове и така нататък, което сигурно не е оптимално. подлежи на впоследствие на някакъв санити нали, чек, защото то не се вика Uh, винаги може да направиш някаква страшна глупост, нали, като просто си наредиш някаква серия от формули. Не смисъл ще направиш някаква екстраполация на база на там някаква сделка, която си я правил един път за винаги, и, знаеш, се окажеш, нали, с uh, два контейнера-столове, нали, знаеш, в uh, склада. И та аз това много обичам да казвам, че като работим с нов, нов за нас клиент, uh -huh. нали, uh, го правим стъпка по стъпка и примерно така обичам да казвам A-B testing и такива неща, защото Реално, ако ни направим някаква грешка и ги набълбучим с някакви продукти, нали, ние да ги фалираме, реално, нали, ако... Абсолютно от тих... можеш. Да, да. И реално, нали, за, за това идеята тръгваме, защото той има, има и специфики, нали, смисъл, едните едни, едни, едни неща можеш да поръчваш по един начин, примерно за модните неща, там нямаш дълги серии, нали, примерно при вас за книгите пък имаш дълги серии, ама те пък mm -hmm. се изчерпват, нали, има там някакви други, други специфики. А, нали, смисъл за, за, примерно за други неща от Китай, там пък имаш друг, друга специфика, нали? Mm -hmm. дали искаш да ги с дропшипване или искаш по някакъв друг, друг начин да го правиш. И общо взето там си има и специфики, затова винаги обичам да миним един малък проект, след това дори, дори да мислим. основното е да направим един A-B тестинг, при което mm -hmm. казвам, е тук дайте ми една част от продуктите, там удрям през ръцете, нали, решаваме кои са и ние, ние пробваме с него да видим mm -hmm. дали ще е по-добър от вашите. Нали? Даже, даже много, много често това, което се опитвам да направя, казвам, изберете вие топ продуктите, които искате, из изберете ни на нас и ние правим прогнозите и после след известен период време ги сравняваме да видим дали AI е по-добър от твоите сигурните mm -hmm. а, прогнози, които има за продукти. По-добър от Иван. Ми от Иван Пешо може да са пет човека. Нали? Да, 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 поредица от да. отговорници. В смисъл за тебе, кой е най-интересният use case от всичко, което прямо изговорихме до момента или светно, ако не сме го изговорили до момента? Или кое е незадължително най-интересно от гледна точка на ефективност, може да също е от най-интересно гледна точка на използване на методология и прочее. Кое, кое е на тебе най-много ти храни душичката от Тия серия за а, технологии. За, за онлайн бизнес. Да, в онлайн. Хм. Значи, едно от нещата, които видях, че бързо се получават и т.е. имат някакъв добър отзвук, нали, mm -hmm. е частта свързано с а, продуктите, но не толкова окей. Okay, сега ще направим някаква прогноза, ще направим някаква оптимизация, а по-скоро да навлезем навътре в продуктите. Mm -hmm. Примерно да кажеш а, за новите продукти какво би било търсенето mm -hmm. нали някакви неща които влизаш в а, NLP, т.е това са невронни мрежи, които правят анализ вътре в самите самите примерно а, за. А, имаме нали клиент с, с продуктов каталог който има над, над 90 полета mm -hmm. нали от тях има около 30 40 са, текстове. Mm -hmm. Тоест, вътре, вътре се случва нещо. В смисъл. Има, има, има някаква информация. Не структурен текст. Да, да, неструктуриран mm -hmm. текст, нали, реално това е някакво предизвикателство. Работа с изобр... Като цяло работа с изображение, текст и те по-неструктурираните mm -hmm. неща, които принципно са по-абстрактни. Малко хора го разбират, а и много често имат. Те правят разликата. Тоест, .е. правят някакво подобрение въпросите 10%, mm -hmm. нали? които, които нормално един човек няма как. Uh, примерно, ако са за книги или каквото и да е, нали, то няма как да прочете, който прави поръчките на всичките 100 заглавия тая седмица. И да консолидира, съответно, това нещо. Да го контекстуализира с текущото си портфолио и да го и... да проектира. <сълт> <сълт> Достови... да пор... До някаква степен са В смисъл, че това... това ми е интересно, защото не. реално човека не мога да го направи. Нали, докато фор кастинга, като отвориш един ексел гледаш тук как са движили наплюнчаш пръста, ще кажеш окей, ще отвориш днеска 50 ексела дай ми 5 Нали, аз за това за няколко секунди ще направя на 50 хиляди, ама там човека има но това примерно е нещо, което не може да направи общо взето и тези по-трудните задачи, в които мога, е примерно това, което ти казах с генерирането на текст генерирането на изображение те са ми интересни, защото. Има гъ... предизвикателство. Ами, е гаделичка, нови технологии, не знаеш дали ще се реши да работи, някога не. не работи. Сега факт е, че бях правил. Някакви неща покрай COVID-а, които така иначе не ги пуснахме, защото бяха. А, защото Ковида си имаше негативен отзвук и mm -hmm. не беше окей. Okay, Той щеше да, ни, да, да излезе като хейт. Но, но искам да кажа, че винаги обичам някакви нови, нови неща, като и за да, да ги mm -hmm. разчепвам. Междуто, в това нещо само ми стана интересно, като спомена. Uh, примерно, анализ на неструктуриран текст по и различни продукти, нали, за, и за бъдещи излизащи продукти и така нататък, за да може да се uh, предвиди тяхното поведение. Uh, Тоест, за някаква степен, м -м, вие създавате и се да идентифицирате кои са наследници, примерно, на някои хитачки, които са били отпреди. Нали, примерно, сега в прекия пример би било, нали, примерно, излязало е. Uh, предпоследния Хари Потър и скоро се очаква нали, да излезе последния Хари Потър. Очевидно това вече се е случило не нали, при бая време. Нали. Но потенциално по начина по който нали, ние ще получим информацията за този последен Хари Потър, нали, то вследствие на този анализ то трябва да е учи извадно, че този Хари Потър ще сцепи. И съответно там вече отиваш към по-малкото учи неща. Нали. Но, нали, то това е поредица и така нататък. светло нещата са относително линейни. Но по-малко очевидните са, да кажем, много. Книга на. Дан Симънс или някой друг, който нали, обикновено пише в някаква конкретна стилистика. И съветно тук може на база на начин по който се перформва в дадена категория, нали, която класифицира тази книга, прямо като sci-fi и така нататък. И така нататък на база перформанса на автора, като характеристика mm -hmm. на тази поредност от книги, че се продава добре и така нататък. Тук плюс допълнителни фактори може да каже, ето тук ще се случи най-вероятно нещо. Или пълно допълнителна информация, както казват Goodreads и така нататък. Пълно рейтинга е висок още на английската версия. Нали, такъв тип а, нещо си представяш. Така. Да, реално това е просто. Представи се аз. На книгите, които са, да кажем, за, за книгите, в частност, нали, те се продават по някакъв начин. Да кажем, uh -huh. им, им, да кажем че се продават 30 000 активно. А, и тези 30 000 книги, които са активно, те всяка от тях, аз нали, обичам да някакви сегменти, но поведенчески. Тоест, uh -huh. коя, колко се продава, как се продава. И чисто от поведенческите, след това казвам, бе я да видя. Uh, вътре какво пише за тях, как пише, какво mm -hmm. пише, и то в един момент хваща и вижда. И вижда... Тоест... Някъв, да, да в смисъл, тук: сега, дали е изкуствен интелект, или просто едни, едни mm -hmm. правила, които виждат и, и ги разцепват но, но те виждат, че а, определени книги а, са малко, малко повече по се разглеждат по-голям интерес от купува... за купуване спрямо други. И реално по този начин, чисто базирано на текста, можеш да кажеш тази е много близка до такъв тип, които, примерно, се купуват по 4 mm -hmm. чет... mm -hmm. на месец. Mm -hmm. нали, други, mm -hmm. които се купуват по 50 на месец, трети, които, са по... които се изкупуват веднага, например. Нали, някакъв е какъв анализ, грубо казвам, на база на някакви характеристики. Да, в смисъл парето, нали, по някакъв точно, точно начин, но то реално, то, то се го прави, нали, в смисъл ни, а, аз се опитвам а, тези неструктурирани данни да ги структурирам. Т.е. да са някакви цифрички, mm -hmm. които на, на машина, машината обича да работи с цифрички, тя не обича да работи с текст. Mm -hmm. И нали, всичко това го обръщаш в цифрички. Дали дори изображенията пак ги обръщаш в цифрички, вече базирано на цифрички. И това как му задаваш да учи нали, там, дали умножава някакви матрици, дали прави нещо друго, нали, там, по какъв начин се учи, и той вече ти, ти сплюва някакви за, нали, от отговор, uh -huh. зависимост от това, какво търсиш. Дали търсиш да прогнозираш нещо, дали търсиш да класифицираш нещо, дали да разпознаеш някакви неща. И общо взето а, накрая са ти някакви цифри. Uh -huh. Ти е нещо, което може да ползваш. А добре, да смисъл, а, на Карай, ти първо да кажем, сложил си всичките правила, защото не е някаква серия филтри и, и неща, които ти позволяват нали, да получиш нещо накрая. Ама това нещо накрая, нали, особено първите итерации, със сигурност е някакъв бесен булшит. Нали, следно, ти, за да избягаш от този бесен булшит, нали, ти някакви -и, и неща трябва, мисъл, трябва, ти за себе си да можеш да приложиш някаква методология, която да го ам, трябва шоу от недоизвестна степен до момента, в който имаш някакво доверие вече на резултатността. А как, как го адресираш изобщо това? Не? Защото някои неща може би не са очевидни. Са очевидно, ако а, в АВЦ анализа, да кажем, имаш един продукт, който ти е А и всичко останало е кофа. Нали? Най-вероятно тук нещо се случва, защото това не отговаря на продажбите. тоест, трябва ти вследствие на някакъв инструментариум, който може да е пак Нали, следствие на някаква математика и нещата, но може да е следствие на нали, стои и го гледам и това не е правилно. В смисъл, има ли, има ли, все пак ванга елемента или всичко ти е с а, измерими инструменти, с които може да го правиш? Реалното това идва и с, с, с рутина. Нали, общо взето ти, а, нали, когато работим за нов клиент, след като вземем данните, така наречения анализ, нали? Общо взето, преглеждаме почти, т.е. ние трябва да изберем кои полета са, примерно, сега за последния клиент, нали, който имаме 90, плюс още около 70, 150 полета, а от категории ни стават над 2000. Нали, което аз трябва да преценя, кои uh -huh. махам, кои слагам, нали, а, между времено говоря с хора от бизнеса, те ми казват Оф, това са глупости, това не са глупости, това са ни е тук някаква характеристика, която я сложихме и тя само за една година, нали? има някои неща, които те ни казват, но много често и аз ги виждам някои от тях, има си начини по който може да видиш дадена на характеристика, доколко влияе на това, което искаш да прогнозираш, uh -huh. за да можеш да, да избереш някои от тях. Това наречените аутлайери нали, излизат от време на време. В повечето случаи задаваш въпроси, много ясно се вижда къде какво се случва. А, много беше интересно понякога като видиш някои, които се продават, продават, продават. В един момент перде, не са продават. Какво става? Нали? Mm. Еми, какво става? Няма ги налични. И то викаш, добре, ама що ги няма налични? Нали? Смисъл, пичове, това тук ви е а, а, продукт, нали? Mm. Две години и на година няма никаква продажба какво става, нали? Еми, то има някакви специфики, нали? Смисъл, да. Да, се повече е умря, и така нататък. Еми, да, или там не са, да, каквото и е, е да е в, в тази посока. И реално виждат се тези неща и трябва да се да работи с тях. Нали? Mm -hmm. Примерно това, как, как се работи, когато моделирам данните, ако имам дупки, нали? Сега за модела не е окей okay, да му казвам, че имам дупки, Нали? Че е нула. Mm -hmm. А и му казвам, окей, okay, я, дай да видя когато съм сигурен, че има наличности, какво прогнозираш? И там, когато има дупка, дай, дай да сложим някаква стойност. Нали? Mm -hmm. Може да бъде каквато модела прогнозира, може да сложа някаква средна, може да е някаква, която там може от последния, от последния запис, който има да го преекспонирам, за да може модела а, да е реален. Тоест, нещо той, mm -hmm. той, той, той предсказва търсенето, а той няма в предвид кога го има или кога го няма продукта. Mm -hmm. Тоест, ти запълваш пълно. Част от някои от липсващите данни, да кажем, е, продук... направи си някакъв анализ на продукти, които имат размери, но пълно 5% от продуктите нямат размери. Но ти можеш на база на размерите на останалите продукти, които пък знаеш какви категории са, да можеш да направиш усреднени размери за даните категории. Така че да си попълниш пълно тия липсващи данни, за да можеш да си раднеш вече модела, който ти прави другите неща. Да. И реално, като го направя това, е примерно за последния клиент излезе, че. От а, тези продукти, които ги нямат налични, реално, ако ги имаха налични, нашия модел казва, че между 10-15 хиляди лева ще да изкарат от а, въпросния mm -hmm. месец. Нали? Това е някаква много ясна индикация, че ако това беше... Ако ги имаха, са някакви ползи. Mm -hmm. Ими, Серги, мисля, че успяхме да попрекопаем с тебе потенциалните ползи на <сък> Добре. онлайн пазаруването. А, да, тук очевидно имаме още доста, доста неща, където бихме могли да си говорим. Не успяхме да влезем в пекалено много пък детайли по различните там а, методологии, нали, начина по който работи на нали, някои от видовете логики, които използваш и така нататък. Но пък мисля, че успяхме да препуснем през общата тема. Нали, как по те, могат да се използват тези инструменти в момента и имат ли почва изобщо в а, рамките на реален бизнес или е нещо, което е такъв маркетинг стънт. И между другото, едно от нещата, което много ми хареса накрая е, че това, което хванах от тебе, когато каза за Нали, като работим с някакъв клиент, нали, трябва да се адаптирам първо към начин, по който как са им структурирани данните, какво те като информация и прочее. все пак има някаква доза такава алабалистика, която е свързана на база на, на трениране на модела, който си ти на база на това, което ти виждаш. Защото в крайна сметка ти трябва да вземеш някаква серия субективни решения, които да доведат до, нали, с някаква, итерационна а, работа нали, до, до, крайния резултат. има го все пак момента, в който нали, разчита да се от компетентност на човек, който е натрениран на този тип работа, за да може да вземе да, компетентни да. решения. Ами това е, да, важно, защото то е домен, смисъл, домен специфик, смисъл, всеки домен си има своите специфики и примерно какво правиш, когато има някои неща, когато ги няма. Знаеш, в смисъл, има си, има, има си своята, mm -hmm. а, Да, та, своя различен подход, който е и то... Да, така е. <сък> да, така е. Да, смисъл, няма какво, какво друго да кажа. И... Да, и за мен беше много, много да, интересно да поговорим. Предполагам, че и за вашите слушатели може да. Зрители и, или зрители. Да. Ами, благодаря ти, че, благодаря, че ми отдели час и нещо вече в късна вечер, то почти 11 вечерта, между другото, мисля, че е напълно логично вече да ходим да ядем. А, а пък за нашите слушатели, наклонен черта зрители, да се надяваме, че нашия разговор е бил интересен. А, този тип разговори се опитваме да го подобряваме всеки път, ако съответно имате предложения за допълнителни теми, или съответно а, по същата тема, ако искате да обаяме допълнително с Серги, нали, дайте ни обратна връзка. Това можете да го направите в нашата фейсбук страница, RacioBG, или съответно в нашия дискорд канал. А, за да имате достъп до нашия дискорд канал, капитализъм, можете да им подкрепите на racio.bg, на клуба на черта support, съответно посредством а, Donation без Patreon имате достъп и до нашия Discord. Силно ви препоръчвам да се присъедините, тъй като това е доста голяма лудница. Имаме си там и Midjourney канал, където вече направихме безкрайно количество елфи, които са Бойко Борисов и сходни ужаси, така че присъединете се утре! Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път!